И стигаш и някакво като път така е факова това. И това не е моят хотел, нали? Не, не е това хотел. То остава си легнеш у съседната стая вече. Аз гордо от това направих, бе. Но ми вика, ама не. Ама господин, какво правите? Аз, да, това е тоста. Тя вика, не знам. Аз съм, тук съм говорил. А тия дали са напили, бе? Че почнаха нещо да се баля, аз кафе още пием, оня му... Некъв му та пет бири, човече. Да, да. И аз да ви кажа, бих изпивал една бира. Аз също. И гледай сега какво става. Искаш ли си? Танци. Не. Аз ще ли се гледам, защото не знам къде си бира. Аз също. Абе, ние ще им нарушиме партито сега. Не сме за тука, знаеш, ти объркахме хотела Зенка. Боже господи. Къде от? Тай с 300 че... Земи се фърли и ти са. А, мой? Следно питане. Бира. Да, чувате се в мене.